24 волта? Да. А казаха, че трябва да е 36, да има мощност. 36, 48, още колко знам. Няма. Значи тук го пускаш с това? С това пускам. То това за какво беше? За скорост? Това е за... да. Това е скорост на лоста. Те пружините се натискат, ти само прескачаш мъртвия момент. А пък да.